дълго вика Турбеш. Турбеш на турски е Петте могили. Петте могили. Турбеш. Петте могили. А отсреща? А това Митровица го е. И тук па има табела за колко надморска височина. А казва, че имало тук тези тракийски могили, така ли? Има, или римски? Има някакви погребения могили, погребения. Някакви, обаче не знам какви са там вече, не съм купал, не знам какви са. Сам съм минал, виждам за какво става въпрос. А долу скалата, където там има такви погребения урни. Обаче, няма ниши, това. Скални ниши ли има? Скални ниши има. Сериозно. Митровица. Митровица. Ти вчера са ходили ли моите софианци догоре? Има. Там има пътека. Виждаш ли на път там? Да. Това е направен така специално. До някъде има с кламова застина с джип. Там вече па продължаваш. То се личи горе пътя. Има конска пътека да излезеш горе на Митровица. Падалата не му вика. Падалото. А тук оттатък има една ливада, дясно. Това има погребение. Скарвай се на стъклени чаши. Стъклени чаши? Да. Или керамични? Стъклени. Вендузки ми. Вендузки, слушал ли си? Вендузи. Значи са били лечебни, знам. Горе на Балкана, най-нагоре в Бургите, където е. Пак има погребението. Тукът е, района е богат на исторически факти. Много. И археологически, обаче археолози не са стъпвали тук. Не. Добре. Айде. Това е новия път за връх Митровица. Тракийско светилище. Манастир, църква. И имало зидови огромни дебели отдолу под черната скала. Някакви сгради. Със сигурност са били тракийски. Култов център казва, че е бил голям и много разпръсната керамика на черната скала. Кое? Скалата. Е, не я пропуснахме с дрона тази скала. Ето ги указателните табели. Тук като са изринали пътя, са ги малко поразместили. Връх Митровица е натам. През Буковата гора, панорамен път. Как и казвате? Това ли е пътеката за връх Митровица? Да. Това е пешеходната пътека. Красива скаличка. Хайде да приближим да видим. Иначе отгоре е там от върху още по-съвърно. Вижда вече като върху. Уникално място. А къде казваш големите камъни под черната ли скала казва, че са?